Здравейте! Днеска темата ни е за деня понеделник е въздух, много хубава тема. И тя се прави пред огледало. Това е картичката от моите карти за щастлив живот. Който ги няма, може да си ги поръча от мене на лични или на Божури.bg, където съм направила сайта. И какво правиме? Дишваме. Издишваме, поглеждаме се в огледалото и казваме: аз съм дете на творението. Вдишвам, издишвам. Аз съм уникална. Дишвам и издишвам. Аз съм значима. Картичката, с която предлагам да работим днеска, аз съм нежен към себе си. На български, отзад на английски. Сега ще ви дам една много хубава дихателна практика. Тя е от йога, разбира се. Нарича се алтернативното дишане. Инак на езика на йогата е Нади Шадхана. Така е известна в йога практиките. Тя е: запушва се едната ноздра и се вдишва през другата, после се издишва през другата. И сега ще ви го покажа нагледно как става. С палеца запушваме дясна ноздра съвсем леко и вдишваме през лявата ноздра. Ето така. Издишваме, като запушваме лявата ноздра. Сега вдишваме през тази, дясната. Запушваме и издишваме през лявата. Също така вдишваме. Издишваме през тази. Също така вдишваме. Издишваме през лявата. Също така вдишваме. Запушваме и издишваме. И вдишваме. И така това се прави няколко цикъл. Значи едно вдишване и издишване от едната и другата един цикъл. Може да се повтори от 5 до 10 пъти. 3 или до 5 минути на ден е предостатъчно. Много ползи има това упражнение. Едното е, че балансира лявото с дясното полукълбо, намалява стреса и тревожността, подобрява концентрацията и яснотата на мисълта, стимулира нервната система и енергийния баланс. Идеална практика е сутрин, преди да станем от леглото, да си я направиме. Идеална практика е да се прави преди медитация, защото успокоява душата и тялото. Пробвайте. Аз знам доста дихателни практики, но има няколко, които са много прости, ама много прости и не изискват никакво време. Се извинявай, има 3 минути. Дори и на тоалетната чиния, докато седиме, може да я направим. Дишваме, издишваме. Дишваме, издишваме. Дишваме, пак. Издишваме и вдишваме. Издишваме и вдишваме. И така, какво толкова? Ползите са много. Това е алтернативното дишане, много хубаво дишане и много се връзва с нашата практика точно за понеделник, която е обикновено дишане и издишане. Но пък ние може да си го направим и това, нали, така, примерно. Ето едно предложение. Така. Дишване през лявата. Запушвам. Издишвам и вдишвам. Издишвам. Един цикъл. Аз съм дете на творението. Аз съм уникална. Аз съм значима. Това е. Аз съм нежна към себе си.
Това е, хора. Надявам се да съм ви била полезна. Успех и успешна седмица!